Здравейте на всички, аз съм Стан, това е Стефи, а това е Флапа. Поканили сме го в нашата кухня на гости, понеже сме много добри, как се казват, домакини. Да, домакини. Ще го гостим с отвратителни неща. Мога да ви кажа, че вони ужасно ще повърна. Ще играем на една игра, която съм виждал от Джеймс Кордън, Spill Your Guts or Feel Your Guts, което всъщност означава признай си, имаме неудобни въпроси, които са подготвени тук и да. Ако съответно човека не иска да си признае, трябва да издее нещо от другите неща. А какво имаме тук? Имаме водорасли, имаме миди, имаме агнешки тести си пържени. Не ме питайте как ги намерил. Имаме чушка, която е най-лютата чушка на света и се казва Нага. Наричате още чушка призрак. Казват да използваме щипка, когато я. И друго ще взриви. Интересното при тази чушка е, че ако я пипаш, трябва да я пипаш с ръкавици. Да. И взели сме щипка. Това е бульон телешки от кости. А това е свински език в собствения му сос. И другото нещо е шкембе чорбичка. Ето тук са въпросите, всеки има такива, но по-интересното е, че ако искате да не видите в този състав, това може да се случи, особено за тези, които са в Бургас, защото ще имаме специална среща в Бургас. Да, казвайте. На 26 октомври от 14 часа ще ви очакваме в новия магазин на Office One Superstore, който отваря врати. Той се намира в ЖК Славейков на блок 189 зад стадион Младост. Точно, и ще бъдем там от 14 часа. Така че мили хора, очаквайте. Бургазлив българка. Ще има награди, да, и изненади за всички, които дойдат, така че ще ви очаквам. Да, вход безплатен. Това трябваше също, защото ще питат хората. Ох, нужно ли е да започнем? Мога така да си лафим, да си пием. Един мътбен, ако искате да тая работи. Е, с тия работи. Това е чай. Понеже въпросите са много пикантни и са свързани с други ютубъри, днес ще разсипем чая. Казах ви, че ще направя нещо скандално. Оли, намокри ма! Дай, ми се разтекаха тия работи, няма нищо. Това не е скандално. Еми, айде, понеже си Ariel. Стефи, ти първа, жена. Кой ли е първа? Аз па и аз така разлях чая, че направо. Ай, сега. Стани от това. Внимавай, делим една спалня и една туалетна. Аз мога на дивана да спа. Ще ядеш половите органи, Станислав. Телешки. Ау, колко. Агнешки. Агнешки. Ооо. Пържени. Тести си. Излезат на орехчета, изглеждат като орехчета, късъкъс. Ами хора, аз бе излагах, това всъщност са сушени смокини. А не, чакайте, въпрос такъв е, да. Чакай, това сушени смокини. Сушени смокини, давай въпрос. Ай, как ни ги пребутваше в началото? Дай да сменя тук. А, не. На картончето ми пише, защо вече не снимате с Гери. Не лъжа. Тук как... Никой не го интересува. Но, както са казали хората, голяма... чакай! Голям... Какво беше? Лъпни? Голяма дума не казвай. Аз ще хапна тези... Тести си. Чакай, последно, какво е? Не, това е смокиня. Смокиня. Смоки... Ах ти! И аз се чудо откъде я взе. Не, няма да ви кажа защо. Това са някакви неща, които са си между нас. Така. Няма нужда да знаят хората. Сега съм аз... Стефи, айде, шок. Ги избери, какво ще хап? Да. Внимавай. Моля ти се, върти още. Още. Не. А може не. Да. Няма не. Не! Няма не! Не това, няма, моля те, не това! Добре, айде, хапни си чорбичка. Не! Шкембе чорбичка. Yes. Може да си хапнеш шкембе чорбичка от консерва или да отговориш на въпроса по-скоро. Да. Подреди ютубърите по забавност, като започнеш от най-забавния. Имаш следните ютубъри. Славина. Тя е много забавна. Да, но чакай да ти кажа другите. Изабел и Анди Студио. Разбрахме кой е на първо място. На първо място ти е Славина. Не, не съм казвала такова. Еми да, на първо място е Славина. Но добре, казах, не знам. Казах, че е много забавна. Да, супер е Славина. Сърце, Славина е да топ, направим. Но това не означава, че другите, които изброим, корейското сърце. Не са забавни добре, по свой си начин. Да. Анди ни е голям фен, между другото. Той идва на наши срещи. Стол ми скърца. Той е ясно това предизвикателство на къде отива. Ще ги подреждаш ли? Ще взема лъжица. Не, няма да ги подреда. Ама може да пие така на оператив. Може да си го сръбнеш. Така е, да. Пия за теб. Лапа, внимавай. Това къде разля чай, няма да разливам аз абсолютно нищо. Спил да ти. Беби, моля. Вземи се. Съжалявам. Ти ни излъга с тези тести си. Какво ми даваш? Да, аз живях за буда първите 20 минути. Е, защо в тази хубавата чаша, дет разливам чая в нея? Голям чай разливаш. Още малко.
Ама ти си хъпни малко... Да, малко дърболия. Искаш ли като ти се падне нещо да го изядеш айде, цяло? Айде, айде, сърбай, сърбай, сърбай. Сърбай, мила. Стан ти го избра, не аз. Том не щеш. А ти каза, ти ще бухаш! Тук съм в тупори с шаш. Какво бе това? Тя наистина повърна. Тя не надяваш. В началото ти каза хората... тази супа да ни я даваш. Ма хората го купуват и го ядат това нещо. Консерва храна, това е... Е, хората това... Те не горе... знаят къде живее. Космоса. Наистина ли? Да, наистина ще го повръщам. А ти дори не опитаме си... сцето вътре. Добре, сега е в лапата. А, ще задавам въпрос на Стан. И понеже аз лютото изобщо го не харесвам и не искам някой да ми го пребута на мен. Оли боже. Пък и не искам да пипам тези чушки с ръце. Това е честа. Мили приятелю, въпросът дай е... Дай да видим какъв е въпрос. Сигурно нещо така. Още цяка печушка. Не, не, да. Така, коя българска книга смяташ за загуба на хартия? Никоя книга не е загуба на хартия, защото може да си избършиш и дупето с нея. Има и аудиокниги, ще така се завърши. Първият ми роман скоро ще бъде на аудиокнига, може да го намерите, ще ви кажа когато. Сега да не се отпресвам. Загуба на хартия не бих казал, ама по-скоро някои от книгите са доста... не отговарят с това, което се опитват да кажат, но тъй като не е окей и това си е моето мнение, по-добре да хапна тази чушка, която наричат призрак. Искам да ви кажа, че преди две седмици се натрових с мексиканско. И пуканки. И тя не иска да бъде изядена. Аз имам щипка. Айде ти си. Внимавай, защото после ако ти стане нещо... Ето, какво крайчица? Айде, повече отхъпи, повече отхъпи, нали? Какво е това? Хората. Та чушка. Не пари? Пари. За какво ядеш още? Тя само миризмата е люта. Само миризмата. Значи той така... вика, чакай малко, гледай какъв актьор е. Отгриза си, ма ей толкова си отгриза. Вика, ох, много пари, много пари, след това на ръка още. Не, не съм отвор. Тя чаш твоя ли? Моя. Беше. Не, още ми пари на езика. Ти да пиеш от на друг човек чашата, това дайте е... Дайте ми кисело мляко, аз ще умра. Бе, нямаме кисело мляко. Що не си купила кисело мляко? Ами ти го изяде. Оли ще ям тея... Ай, беше какво бяха. Ще ли? Да, ти си, дай, дай. Значи сега е към флапа. И аз след това съм към флапа. О, чакай, чакай сега. Как? Два пъти към мен, един след друг. Оле хора, тая чушка да я махат, да я хвърлят и... Кой си взима нага, се казва? Някой менталка, те не живеят. Лютата чушка в света. Някой... Така. Силен екстремист, бих казала. И върти, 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 върти. Ей, тук с някой мога спреш. Чакай, бе. Телешкото езиче. Стига, бе! Той не е телешки, свински е. Айди, флапа ти, бе, подреболи. Значи свински език. Чакай, чакай, внимателно. Чакай само да го... Първо искам да го гледам преди да ми зададеш въпроса. Моля ти са. А от най-космистата част. Оле, ма... Той има и космиста част. Той има и брат, това не са косми, това са влаканцата, рецепторите, с него е усещало животинката, горкото. А това е навътре в устата, нали? Ей, ми не знам. Ау! Не, ще отговарям на въпроса, давай. Така. Ако от теб зависи да остане само един канал с класации в България, кой би бил той? Айде БГ или да клашаш? Внимавай и айде БГ и да клашаш. Имаш ли нашия смяташ да си отреша езика? Може целият да го заръпаш. Може да го заръпаш, ако искаш. Дайте поне щипките да ползвам. А щипката да ми я изцапаш. Той си има... Ядеш или гориш? И брадавица има. Не, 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 добре ще хапна. Хапни, да стане видеото. И да ми стане густо на мен. Оле, той има кокъл тази част. А, не е кокъл. Не, не, наистина това е ми... жестоко. Да, да. Чудо са да ви дай на въпроса. Не. А, падна нещо. Ръвни малко да е, малко да е, колко да е лош, хората го едат. Може да го изплюеш, не е да го изяждаш. Оле, ужасно, ужасно. Плюй, плюй. Стана видеото. И на мен ми стана неудобно. Той език наподобява пастет, който мирише на мърша. Чак лампата пресветна. Оле, тук има извънземни. Дайте ми хартийка, моля ви. А, да, дай хартия.
Ти понеже това лято се разсипа от морска храна. От това тече нещо. Тече ми, да, то е пълно с нещо вътре. Мариновани, мариновани са. Колко са мариновани? Въпросът е, понеже ти си правил много влог награди, много ютубъри си срещал. Кой от влогърите, ютубърите, които си срещал? Или си си писал с тях. Или си си писал с тях. Е ти не дей се обаждай много-много. Е най-надут, for real. Що знам, че има. Ами то доста има като цяло. Освен нас. Ние не сме въобще на дут. Да, ние сме много земни хора, да сме. Ние сме да сме да. Да, 100%. Дай ти си хапна, не. Голям зала, хъпни голяма. Не казвай. Напишете ни долу в коментарите, кое е най-гадното нещо, което вие сте яли. Флапа. Аз искам да задавам. Да, ти ще задаваш. Добре. На Стеф. Булон телешки от кости. Тята насъди с език. Коя инфлуенсърка в Инстаграм събира повече лайкове, отколкото снимките й заслужават? Чирс. Абсолютно, абсолютно чирс. Това е доста горещо стана. Мисъл, коя съм аз, че да джъджвам така снимките на хората? Нормален средностатистически потребител. Щоб да ни джъджниш. Ще сипи в чаша. Аз от това чак ти кажа да надигнеш. Ми да. На здраве, хай. Айде. Това беше твоето. Опа. Пини, пини, Стефи. Пини до дъно. Не са прави с устните, да, така да, както се правише... Ни си топи езика сам. Кендъл Дженър така правиш. Хораш, повърна. Няма проблем. Еми връщай. Сега понеже... Понеже аз съм домакиня... Домакиня си! Понеже аз съм домакинът, може и остана водораслата. Сега няма да фърлим, това е дадено пари. Е, това какво се правиш? Не е толкова зле. Това се е едно цаца, си е сплеска. Хора, това беше възможно най-гнусното видео, което сме правили. Дайте никога, лайк! Никога повече хора няма се навия на такова. Заслужаваме един лайк. Заслужаваме, да. Заслужаваме също така да споделите това видео, да се абонирате за канала ми. Да гледате видеото, което направихме в канала на Флапа. И на Стефи. При мен идва утре, в неделя. Да. Направете си един маратон като маратон на трите нови видеа, които ще предстоят също така. На 26 октомври сме в Бургас, Office One Superstore, ЖК Славейков, блок 189. Зад стадиона. Абе, всичко ще бъде описано в описанието, така че може да го прегледате. Добре хора, айде, чао, до утре! Чао!